Здравейте! Аз съм Вяра Димитрова, а вие гледате МТЕЛ новини. Нека заедно видим какво се случи през изминалата седмица. МТЕЛ Smart са новите ни тарифни предложения за всеки, който иска да бъде винаги онлайн, обича да споделя и има интерес към умните устройства. Те се предлагат в 3 варианта. С всеки МТЕЛ Smart план получавате неограничени разговори към 5 любими номера в мрежата на МТЕЛ. В тарифите са включени от 200 до 1000 минути за разговори към всички национални мрежи, както и трафик за мобилен интернет до 3 гигабайта. Цените на МТЕЛ Smart тарифите започват от 24,90 на месец. Те са достъпни без дългосрочно обвързване или с договор, ако решите да закупите смартфон с тях. Пълната информация може да намерите на сайта ни. Още едно смарт предложение влиза в МТЕЛ магазините. Най-достъпният таблет от портфолиото ни, Lenovo IdeaTab A2107, ще се предлага на атрактивната цена от 24,80 лева месечно, в която са включени 2,5 гигабайта интернет трафик всеки месец. Студеното време не успя да помрачи доброто настроение в деня на отворените врати в училището за кучета водачи Очи на 4 лапи. Домакините от едноименната фондация запознаха своите гости с учебната база и работата на кучетата водачи. Най-интересната и забавна част за посетителите определено беше предизвикателството "Опитай се да минеш полигона с бял бастун, с куче водач или с двете". Една от последните инициативи на фондацията е кампанията "Отвори очи". Тя цели да осигури достъп на кучетата водачи до всички обществени места. Тази седмица ви попитахме толерантни ли са хората към достъпа на кучетата водачи до обществените места. Дори хотел, ако имах, щях да ги допускам, защото хората трябва да се чувстват свободни навсякъде. От морална гледна точка да, обаче пък от институциите ще кажа, че не е хигиенично. Да, за мен няма проблем. Според мен е редно да влизат. Каква е ролята на такова куче за живота на изращия? Голямо, това са техните очи. Огромно е ролята на едно такова куче. Това все пак са му очите. Той ги води на практика, смисъл. Те не могат да върват без него. Помага му във всякакви ситуации. Аз в моя блок, където живея, имаме доста хора с увреждания, с такива кучета и доста добре се справят и се ориентират благодарение на тях. Знаете ли, че на номер 088 1881 може да се информирате за всякакви въпроси, свързани с ползването на вашите умни устройства? Смарт линията е достъпна всеки ден от 8 до 21 часа и на нея може да получите насоки при избор на устройство, както и експертна консултация за настройките, употребата и спецификата на вашия смартфон или таблет. Въпросът ни към вас тази седмица е: какъв подарък получиха дамите във видеото от кампанията ни "Ти си безценна"? Ще очакваме верните ви отговори във Facebook. В края на месеца един от вас ще получи Samsung Galaxy S3 Mini. Това беше всичко от нас за тази седмица. Гледайте ни следващият понеделник. Довиждане!